И здравейте хора, това е канал в Алекс. Юдали се, кои се, дайте пръст на Луикус. Дайте пръст на това, абонирайте се за канала на Алекс на Геймер, раздели с Алекс Ман. Ако ви клипиха се, дайте пръст на това, горе. Ако ви се дайте пръст на това, абонирайте се за канала на Алекс на Геймер, раздели с Алекс Манче. Гледайте видеоклипа до края, спрете с вашите приятели и нека видеоклипа започне. Така. Значи, как създадох този смесен дек, наречен Blaize да, and Dark Magician Deck на моя приятел ученик, който още не съм го научил. Даже са 6, нали, както се вижда, 6 такива, но ще бъдат още една двама, просто търся за седмата. Създаването ми трябваше пари, средства, време и много време. Както му казах, трябва Blaize Charles Dragon и Blaize Max Dragon, който аз също го имам в моят тик. Коя карта имаш? Swiper. The Sky Dragon, но е толкова лесно. Трите Blaize. Booster Blade и Dark Magician. Skill of Dark Magician. Това са Dark Magician. Ранг не е просто за да мога си жертваш. Скилът в това, в White Magician, това е за Booster Blade, което ефекта му е, само ви казах какъв му е ефекта. Нали, когато има за всеки, значи получава по 500 атака за всеки дракон в момента, който трябва в неговото гробище. Да. Iron Knight, любимия на Кайва. Сехорс, новият на, т.е. новото чудовище на малко да променя Нео Кайзер, който е двойно жертва, но тук е Нео Кайзер, но няма да използваш ефект. Ето тая карта също бързо да се уитър. Skillet of Dark Magician. Break the Magic Warrior, извинявам се. Legend of той го използваше един в детското занимание света. King of the хубава карта. Magic of Rope, хубава карта на хубава защита, 2000 защита, добавя съм. Stone White Magician Ancient. Не е много редка. Маршман, най-гадната карта в този тип. The White Stone of Legend, който добавя дръпани. Също и то обаче малко такова. Maiden of White, който е нали Special Summon или нещо подобно го прави. Тия монстри върдъваща чудовище, Ultimate се знае, Ashen също, когато просто върнеш пак Blaize, обаче е хубава карта, защото да жертва, Special Summon на левел 5 или по-голямо чудовище, което е хубаво. Това е най-гадната карта в този дек, защото ви забравям спеловете. Това е хубаво пак заради Blaize. Пак Blaize. Това обаче е да унищожиш чудовище на Dark Magician ти трябва. Чао Сворм. Трейдин, който е хубаво. Махаш една и теглиш две работа, което е да го спрашаш в той в гробището, го спрашаш в Defense. Ultimate. Те същото
Dark Magician, което е много гадна карта, ще разпълви тръпове, поли хубава. Тази е хубава, защото сега има хубав ефект. Калхантът, добра напред може да загубиш, може да спечелиш, зависимост. Кажем ревърс, хубава, защото може да си върнеш чудовищи полимеризация. Тролейт, заради Блайсън. Magic Extender, хубаво. Той е много гадна за мен. Mirrorforce, хубава, но гадна за мен. Клоник, също хубава, но е гадна за мен. Зависимост. По-малко си. Повече спелове. И ако искаш да си дайте персонала, ако искаш да си дайте персонала, ударите се за канал на Ресник. Не ги има Алекс Делис, Алекс Манчев, спорете го с вашите приятели и това е от мен.